Здравейте, хора! Днес ще направя ревю на новата си геймърска мишка LG. Тя е супер готина и има супер памет. Плюс това върви в комплект с едно нещо, но ще го запазя в тайна. Плюс това мишката има Windows 2000, Mi, XP, Vista. Има интерфейс USB, PC 2 порт. Значи е малко лошо качеството, но също така има много такива модели. Аз си избрах да бъде черна, но да оставим подробности. Тук има сензор, който е моят 800 GP оптикал сензор. И сега да разпечатам. Значи доста хора ще ме питат, включително и вие, защо съм така. И аз отговарям, защото с едната ръка снимам. Това е USB порта, за който пише. Това е стената си. Това съм мушкане в компютъра. Ако се питате защо говорих тихо, това е защото искам хората в квартала да учат. И сега ще извадя и самата мишка. Ще спра на пауза и ще Това е и самата мишка. Както виждате на нея, чакайте, че е малко тъмно. След краткото прекъсване аз светнах и всъщност за вас е кратко прекъсване, но за мен беше 10 минути, защото влязох в стаята ми и исках да светна. Плюс това вижте, тази мишка има оптикал сензор, което е ето това. Това е оптикал сензор. Плюс кабела е доста дълъг. Доста и, както виждате, е с USB. Но за тази работа тази мишка е за лаптоп. Но става също така и за компютър. Това е този порт за компютър. Както виждате, ето е моят компютър и да кажа, да се отклоняваме все пак. Но правим анбоксинг и това ще е за сега от анбоксинга. Очаквайте други мои клипове и чао!